ако имаме някаква вина в политиката, то е, че не обясняваме достатъчно много и достатъчно добре как наистина стоят нещата. Кой в България наистина се плаши от еврото? И това са мръсните пари в България. Това е сивия сектор, това е мафията. Лично инспектирал хода на грабежа, няколко години по-късно ремонт на ремонта. Преди да правиш леви и десни реформи, преди да водиш консервативна и либерална политика, имаш една мафия без цвят и идеология на върха на държавата, която се ръководи от комерциален, от един бандитски престъпен принцип. Обикновено точно тия хора им нареждат чужди посолства и чужди господари. Големия проблем на България. Аз, моето. Здравейте, днеска сме с Явор Божанков, водач от гражданската квота в листите на Продължаваме промяната и Демократична България в Габрово. В Габрово, да, и 34-ти в 23-ти МИР София. Добро уточнение. Да започнем с изчистване на някои митологеми около вашата персона. Коя е най-голямата митологема? Кой е най-големият мит? Коя е най-голямата конспиративна теория, която сте чували за вас? Ако няма конспирации и митологеми, би било притеснително. Но има една теория, която на всички избори я чета в социалните мрежи, че баща ми плащал кампанията. Той ме правил народен представител. Всъщност баща ми е починал, за съжаление, преди години, но и сега в тая кампания продължавам във Фейсбук да го чета от тролски, фалшиви профили, пък и някакви истински профили, които явно са го прочели от други профили, но тая плоча още е в обращение. В Пловдив, в вашето изказване на откриването на кампанията на Продължаваме промяната Демократична България, използвахте тази метафора за тъмната и светлата страна. В политиката има ли нюанси или всичко е тъмно и светло? Правилно, неправилно? Юристите казваме, когато не знаеш как да постъпиш, просто спазваш закона. В политиката аналогията е, просто взимаш правилното решение, а правилно решение винаги има. Винаги има правилно и грешно, винаги има светла и тъмна страна, макар и понякога те се променят, някой път хора, друг път цели партии сменят страните, както давам примера винаги с президентството, което беше в тежка битка с ГЕРБ, което беше в тежка конфронтация с държавното обвинение. В един момент темата ГЕРБ там приключи, темата съдебна реформа спряхме да я чуваме от държавния глава, т.е. нещо е станало. Какво е станало, няма значение. Важното е, че е на лице преориентацията. Но това казах в Пловдив. Винаги има светла и тъмна страна. На тия избори е толкова ясно, толкова елементарно, коя е правилната страна и кой е правилният избор. Коя? Е, правилната страна е това обединение. Между другото, ако в политиката това обединение води тази битка, тази битка е пределно ясна. Тя е за битка между изток и запад, тя е битка за Шенген, тя е битка за съдебна реформа. И това е битка срещу хората, които спират тази съдебна реформа, спират нашия път към едно справедливо, прозрачно, европейско, модерно управление в България. Но тази битка е на всички фронтове. Айде да не звучи толкова драматично, но какво прави Морфов в Народния театър? Също нещо. Той е политизиран, Народния театър е арена на горе-долу същия сблъсък. Ако ДПС и ГЕРБ са овладяли енергетиката, медийната среда, ако бяха овладяли цялата държавна машина, администрациите в общините, то очевидно в Народния театър нещо подобно се е случило. Един човек води битка срещу всичко това, която в крайна сметка се свежда до неговата борба за свобода. Нещо аналогично правят и Бербатов и Стилян Петров в Българския футболен съюз. Нещо много подобно правим ние в политиката.
Вашия сблъсък с главния прокурор не е от вчера, но стана като че ли една реплика негова, на Иван Гешев, така отправена към вас. Моето търпение ще победи вашето лукавство. Лукавство. Какво има предвид? Какво имам предвид? Аз зная, като член на правна комисия, всички тия години казвам едно нещо. Проблема на България е разделението на власти. И това, че цели институции, цели държавни структури, целият Министерски съвет дори може да зависи от настроението на един човек. Бойко Борисов дава. Бойко Борисов решава кой кмет взима ПМС, кой кмет не взима ПМС. Един човек на върха на държавното обвинение има толкова много власт, че 7 години не само този главен прокурор, помним преди това Филчев, помним преди това други главни прокурори. И все българския гражданин чака месия, чака супергерой, чака някой да го оправи. Този ще ни оправи, онзи ще ни оправи. Истината е, че България ще се оправи тогава, когато постигнем разделение на властите. Това звучи, нали, страшно общо, неразбираемо. А всъщност е много просто. Работеща съдебна система, независим съд, който Бойко Борисов или който и да е министър-председател, не може да контролира. Прокуратура, в която отделните прокурори са независими. Прокуратура, която няма 7 годишен мандат на върха, който е значителен период от живота на един човек. Прокуратура, която се реформира по много ясна формула, дадена от Венецианската комисия, изработена тогава реформа от Надежда Йорданова, продължена от министър Зарков, накрая влязла в това Народно събрание. И в това Народно събрание стана нещо много важно. Ако той имаше кратък живот, все пак имаше и смисъл. Тогава се видя кой иска справедливост в България и кой иска корупционния модел да продължи. Тогава ГЕРБ и ДПС, и БСП, и Възраждане в това число твърдо, направиха така, че да отложат тази реформа. Демократична България, Продължаваме промяната, положиха всички усилия тя да се случи и да се случи в срок. Вашия сблъсък с Иван Гешев не от вчера. Той отправи към вас една реплика, която някакси беше масово тиражирана в медиите, а именно той казва: моето търпение ще победи вашето лукавство. Какво иска да каже? Нещата в България ще се случват по правилния начин, когато не зависят от настроението на един човек. Когато има система, когато има правила, когато има ред, когато законът се спазва и когато имаме разделение на власти. И всяка власт контролира другата. Това е една от каузите ви. Промяна в съдебната система. Имате ли лична кауза? Може би не толкова в политически план, но лична кауза, за която отделяте също време. Отделям много време на една тема, по която работя и професионално, защото в крайна сметка, когато човек гори в нещо, има възможност да промени нещо, трябва да използва политиката точно за това. Бездомните животни, имам отношения с много НПО-та, имаме много животни в къщи, но това е една от моите каузи и е очевидно, че в България последните 32 години почти няма прогрес в тая област. Също в професионален план, но и в личен, винаги съм се интересувал от кръговата економика. Това е вече много популярно в Европа като зелената сделка, така наречената зелена сделка, но истината е, че Европа е беден на ресурси континент и трябва да потребяваме много разумно всеки ресурс, да го използваме отново и оптимално. Това е нещо, с което аз преди политиката съм се изкарвал прехраната, е нещо, с което до ден днешен се занимавам. Като говорим за каузи, много неправителствени организации или граждански движения по-скоро с каузи припознаха обединението Продължаваме промяната Демократична България, което като че ли за първи път се случва в нашия политически живот. Неправителственият сектор винаги е стоял и с основание неутрален спрямо политиката, но момента в България е такъв.
преди да правиш леви и десни реформи, преди да водиш консервативна и либерална политика, имаш една мафия без цвят и идеология на върха на държавата, която се ръководи от комерциален, от един бандитски престъпен принцип. Докато не решим този фундаментален проблем, така както румънците преди години направиха, резултата е на лице, няма как да говорим за друго. И неправителствения сектор сякаш разбра това и се включи, защото цялата гражданска енергия трябва да бъде фокусирана точно в тази посока. След това може да сме различни колкото искаме. Но аз самия съм председател на неправителствена организация в рециклиращия сектор. Добре познавам живота в НПО-тата и в работодателските организации, в гражданските, защото имам опит и в една доброволческа. Но е дошъл този момент и аз смятам за щастие и смятам, че това е правилно. Че имаме така енергия и тя се обединява в момента. Да се върнем преди една година. Малко преди началото на войната, вие бяхте в Киев. Каква страна видяхте там? Каква Украйна видяхте преди войната? Модерен град с много, много добър и уреден център в Киев, с много модерни заведения, с много млади хора. И тъй като вечер излизах из града, аз съм фотограф-любител, направих чудесни кадри и имах едно любимо местенце, което в рамките там на може би 10 на дни съм бил една седмица в Киев. Посещавах почти всеки ден. С собственика на бара станахме приятели, на моята възраст човек. Много си говорихме, той е живял в Лондон, аз съм живял в Оксфорд, имахме много общи теми около това. Всъщност ние говорихме на един и същи език. Една и съща визия за света, за свободата, за демокрацията, за политиката. Видях, че автентично избора на този човек е на Запад. А всеки народ, всяка държава има право да определя своето бъдеще. Това е, смятам, неоспорим принцип. И когато някой отвън ти каже, не, ти няма да се развиваш по този начин, няма да членуваш в тия съюзи, няма да се развиваш по този начин, ще се развиваш по друг начин, става това, което виждаме. И подкрепата за Украйна всъщност не е подкрепа за една конкретна държава, а за универсални принципи, които ако оставим без защита, нещата ще свършат зле, така както са свършвали зле в историята. Как си обяснявате тогава роенето, дори да кажем, на политически структури в България, които някак си залагат именно на про-путиновата пропаганда, на про-путиновата политика спрямо Украйна? Първо, нямам съмнение, че това е финансирано отвън. Второ, хора, които постоянно говорят за чужди интереси, чужди господари, как чужди посолства нареждали в България, обикновено точно тия хора им нареждат чужди посолства и чужди господари. Така както същите говореха много за ваксини, се оказаха ваксинирани. Това според мен е самостоятелно основание да имаме нулево доверие към такива. Същите, които говорят срещу чужди НПО-та, се оказа, че съпругите им взимат пари точно от чужди НПО-та. От чужди държави и то с НПО-та. Или че са против еврото, а или против еврото, сметките в евро. Въобще, няма две мнения, но кой има интерес от всичко това? От битка срещу еврото, например. Референдум срещу еврото. Ако имаме някаква вина в политиката, то е, че не обясняваме достатъчно много и достатъчно добре как наистина стоят нещата. България е приела еврото още с присъединяването си към Съюза. Българският лев е вързан първо към Deutsche Marka, след това към еврото. И единствената цел на този референдум е разклащане на доверието в Европа, генериране на конфликт в България, увличане на някакви хора в кауза, която поначало е обречена. Всъщност дебата за и против еврото е дебат преди повече от десетилетия. В момента такъв разговор няма, тази тема е приключила. И всички тия хора са станали волно или не, поради това, че са
информирани или грешно информирани, част от чужда пропаганда, която преследва съвсем различна политическа и геополитическа цел. Но преди да ги виним и да кажем нещо, трябва да си дадем сметка, че малко е нужно, за да говорим с тях и да им обясним как наистина стоят нещата. Не само за това. По отношение на Шенген има хора, които също се притесняват, че България ще загуби нещо, ако влезе в свободната зона. Отново, България е част от Шенген, още с присъединяването си към Европейския съюз. Въпросът е кога премахваме границите. Според мен час по-скоро. Добре, вие все пак идвате от левицата, от БСП. Как си обяснявате тази изостреност или тази така обострена позиция, която в последните месеци зае БСП, резултат от която е и вашето изключване? Когато не можеш да обясниш нещо, си измисляш някакви фалшиви врагове. Тъй като съдебната реформа тогава сме я писали с колеги, които в момента един е министър, друг е на друго място, но в крайна сметка това, което предложи Крум Зарков, да кажем архитектурата, новата архитектура на Висшия съдебен съвет, ние сме го правили заедно. Ние напуснахме тогава Народното събрание знак на протест срещу изборните манипулации. Въведохме машинния вод, бяхме двигателя, който въведе машинния вод в България. Според мен едно голямо достижение на нашия изборен процес, което сведе до минимум изборните измами. След това всички тия неща се случиха наобратно. Ръководството, аз пак казвам ръководство, защото не вярвам, че никой ляв, модерен, млад, пък и възрастен човек в България иска Бойко Борисов да мами с хартиена бюлетина, иска съдебната реформа да буксува, иска и тия, които крадат асфалт и цялото бъдеще на България, да остават за пореден път безнаказани. Но някой дали е направил някаква сделка, дали е изпаднал в зависимост, какво е станало, нямам представа, но когато не може да обясни своите действия, какво прави? Повежда битка с джендерите. Организира референдум срещу джендър идеологията в България. Нали? Това е пълен абсурд. Това цели да отклони внимание от реалния проблем, като създаде фалшив проблем. Пределно ясно е. Каква е причината, няма значение. Резултата е на лице и оценката е категорична. В последните месеци така се заговори за три хипотетични референдума. За джендерите, срещу еврото, т.е. срещу джендер идеологията, срещу еврото и за въвеждане на президентска република. Имат ли общ генезис тези три идеи? Имат общ генезис. Референдума срещу въвеждането на еврото. Кой не иска еврото в България? Най-вероятно, някакви интереси на изток не искат България да бъде напълно интегрирана в Европа. Но кой в България наистина се плаши от еврото? И това са мръсните пари в България. Това е сивия сектор, това е мафията, която ограби КТБ, която фалира тая банка. Как би изглеждала тая ситуация, ако България беше част от еврозоната, Европейската централна банка регулираше банковия сектор в България? Много различно. В България едни местни феодали искат да продължат да въртят старите схеми. Това трудно би се случило, ако България е в еврозоната. Същото е по отношение на президентската република. Кой иска референдум за президентска република? Ами той, който иска да се договаря с един човек. Ма много по-лесно е така. Нали? Тия пътностроителни фирми, които напоследък страдат доста. Един министър разкрива, че асфалта е изчезнал. Бойко Рашков, като беше служебен министър, какво каза? 60 милиона изчезнали в чували от магистрала Хемус. Всъщност той първи заговори за един велик жилав строител, който е изнесъл на 20 милиона в офшорки. Тоест, разпадането на едноличния модел на Борисов доведе до разкриване на множество схеми във всички сектори. Стремежа да се върнем към някаква еднолична власт, било
чрез реставриране на модела на ГЕРБ и на Борисов или чрез президентска република, където един човек ще взема решенията, едно и също. Стремеш да се запази старата система, която толкова години спира прогреса на нашата страна. И дойдоха обединените добри сили. Как виждате след изборите ситуацията? Трябва да се заредим с търпение. Тази борба ще продължи. Тя не започва и не свършва с нас. Ние сме част от този път. И трябва да сме наясно, че до сега постигнахме много. Само до преди няколко години Борисов изглеждаше непоклатим. Втора година Борисов не управлява. Окей, има друг, който управлява еднолично, но никой не вярваше, че специализирания съд ще бъде закрит. След всички усилия от страна на ГЕРБ и ДПС да го запазят и целият отпор, който даде тогава системата, той все пак беше закрит. Трудно е да промениш държава, защото нашето управление, нашия кабинет, в който и аз участвах тогава, бях част от това мнозинство, управлява само 7 месеца. На фона на 12 години еднолична власт на ГЕРБ. Не е трудно отстрани да кажеш какво направиха тия за 7 месеца. Да, това е едно от обвиненията. Това е едно от критиките. Какво направиха те за 7 месеца? И аз веднага мога да кажа, ако някой 12 години е строил без обществени поръчки, с измислени инхаус процедури, всичко това спря. Но докато спреш една процедура, докато отвориш нова, промениш закон, за да стават нещата по правила и прозрачно, това не става с щракване на пръст. Иска много време, много усилия, тежки реформи и то в, не просто в пост-ковид условия, в условия на започнала война близо до нашата граница. Условията бяха повече от трудни. Факт е, че можеше ли повече, естествено, че можеше да се направи повече, но правилният път е този. И какво искаме да кажем на хората сега? Един колега много добре го каза скоро. Каквото и в България да направиш или да опиташ, ти казват, тук е така. Ама, нали, пътища в Европа се строят еди си как. Ама, тук е така. Ама, хора, той очевидно е корумпиран кмет. Ама тук е така. В тия избори искаме да кажем, стига вече с това, тук е така. Има как. Има как да бъде. По друг начин има кой да го направи. Има избор. Избор е абсолютно очевиден и има как да продължим по пътя на реформите. Вие сте водач в Габрово, казахме в началото. Какъв район е Габрово? Спецификата по-различен ли от Велико Търно, където сте били до сега? Политически много близка ситуация. Първо са съседни области, второ местната власт на ГЕРБ е много силна. По пътя на администрацията, на това влияние, което това е огромно влияние. В малките общини, особено в малките населени места, най-големият работодател е общината. Естествено хората се притесняват за работата си, естествено, че ГЕРБ използват максимално този инструмент. Това е едно и също и във Велико Търно, и във всяка област в България. Както в при случая с Северната тангента, така и в Габрово има един огромен инфраструктурен проект за тунел под Шипка, обходен път и вече има свлачище на този път. Ясно е, че едни пари са инвестирани, с просто око е видно, че едни пари са отклонени. Има една местна власт, която казва, падне ли ГЕРБ от власт, всичко спира. Последните 7 месеца се видя, че единственото, което спрява в България е кражбите, защото ни убеждаваха 12 години, че доходите не може да се увеличат. Пенсиите няма как да се увеличат с повече от половин 1%. Така беше по времето на ГЕРБ. Видя се, че само за 7 месеца при спиране на големите корупционни канали в държавата, пенсиите се увеличиха с повече отколкото за последните 12 години. Но това ГЕРБ го взимат на въоръжение и твърдят, че заради вдигането на пенсиите се е вдигнала инфлацията. В цял свят. Тоест... Да, той Борисов дори каза, че цената на бензина се е вдигнала и даже така 1 лев се бил отклонял. И това го казва на
на фона на наложени санкции за мащабна корупция от щатите и Великобритания, не на кой да е, на финансовия му министър. И в... аз се връщам в тая България, която се, надявам да, нали, да остане лош спомен управлението на ГЕРБ. Но тогава той, ако е решал еднолично, аз съм убеден в това, някой вярва ли, че 600 милиона от данъци са изчезнали без знанието на Борисов? Че една трета от асфалта липсва без знанието на Борисов, който лично инспектира... Той лично инспектираше, инспектира, хода на строежа. Хода, и после хода на грабежа. Откри... Той лично инспектирал хода на грабежа. Казвате го вие. Лично инспектирал хода на грабежа, няколко години по-късно ремонт на ремонта. Е, при това положение ГЕРБ са последните, които могат да, да отправят обвинение. В ситуация сме, в която основната тема за хората и на предизборната кампания са високите цени. Как ще се справите, ако дойдете на власт, ако спечелите изборите, обединението Продължаваме промяната в Демократична България? Как ще се справите с този основен проблем? Краткият отговор е, че има как. Истината е, че няма кратък отговор. На първо място държавните регулатори, които по времето на ГЕРБ бяха политизирани. Пример е КЗК. Тя не може да се справи с явни картели, като тези в горивата, в хранителните стоки, тъй като е политически зависим, а не професионално изграден регулаторен орган. Тук са необходими и реформи на ниво законодателство, но и най-вече политическа воля и такова мнозинство. Отделно корупцията. Трудно хората правят връзка между високата цена и корупцията. Да, те виждат, давам пример с такса смет. Плащат висока такса смет, плащат продуктова такса, не знаят, че в България на глава от населението българина плаща много повече от един европеец. Защо е така? Защото системата е корумпирана. Когато решим въпроса с върховенството на закона, тогава ще имаме и по-високи доходи. Пример е Северната тангента. Откраднати една трета от асфалта. 60 милиона от Хемус изнесени в чували. 600 милиона от данъците ни липсват. Щатите налагат санкции. Великобритания налага санкции. Няма отговор в България. Колко училища могат да бъдат построени нови с, или детски градини с 600 милиона откраднати от нашите данъци? Колко детски болници може да изградим с 600 милиона? Въпросът е риторичен. Можем да направим много. Тези пари в момента са изнесени в офшорки, така както стана ясно по време на кабинета Петков. Огромни средства липсват. 400 милиона от ремонт на язовири. Колко можем да направим в социалния сектор с толкова много публичен ресурс? Имате ли чувство за хумор? Той е в, в тая среда, която на момент е токсична. Човек, ако няма чувство за хумор, според мен не е възможно да, да продължи да оцелее и да се съхрани. А чували ли сте вицове за вас? Чак вицове... за себе си не съм чувал. Не, защото някак си стана така... много известно вашият пост, вашето меме, вашата анимация от когато бяхте в Америка по време на гласуването на хартиената бюлетина. Вие се показахте пред един кактус. Ето, тогава бях изключен от правна комисия и шегата беше тая. Божанков е изключен от правна комисия, след това заминава, очевидно заточен някъде, за да не гласува срещу връщането на хартиената бюлетина, но извън шегата в политиката, за хубаво или за лошо, човек трябва да намира начин в целият този информационен поток да достига до хората с кратки ясни послания на фона на това, че в социалната мрежа има музика, има инфлуенсъри, има толкова много съдържание и на фона на цялото това информационно море е трудно човек да пробие с послание, пък било и то смислено. Така че аз полагам много усилия, дори окей, клипа с видеото с кактуса да е по
нестандартен начин, но все пак работещ начин да предадеш някакво послание, да привлечеш внимание и в края на деня да кажеш важното. Не на връщането на хартиената бюлетина. Имахте избор, след като бяхте изключен от БСП, към различни организации да се припознаете. Защо припознахте Продължаваме промяната и Демократична България? Когато говорих, аз съм разговарял и с лидера на Зелено движение, Демократична България и Продължаваме промяната, казах едно още в най-първите ни разговори. Дали участвам или не в избори, така или иначе аз ще подкрепя този формат. А дали като гражданин или като участник в листите, защото няма две мнения, какво е правилно да направи човек в тая ситуация. Радвам се, че съм част от този екип. Нямам и съмнение, че това е правилният екип. Има какво да дам и ще положа всички усилия. Ще дам 110% от себе си. Той е режим на управление. Този начин на правене на политика, този начин на развитие, това развитие на България 12 години, което виждахме при ГЕРБ, да остане в миналото. А начина е, всеки го намира, дали в частния сектор, дали в политика, в НПО, в бизнес. Не трябва да подценяваме, че хора, както създателя на Капачки за бъдеще, аз направо съм изумен този човек, какви неща прави. От благотворителност, през доброволчество в Украйна, дори на цената на риска на неговия живот. Човек може извън в политиката да направи 10, 100 и 1000 пъти добро, така че всеки намира своя начин. Ако аз мога да допренеса с нещо в обединението, наистина ще дам всичко от себе си. Продължете изречението, което започва с има как. Следващите седмици ще ни убеждават, че няма как. Че няма как в България да е друго, от нашия глас нищо не зависи, изборите нищо не решават. Ако не решаваха нищо, нямаше да има избори през 3 месеца. Ще ни убеждават, че нашия глас няма сила и ще ни казват, в България е така. Е, не. Има как в България да е друго, има как да имаме прозрачно, европейско, модерно, свободно от корупция управление. Има как.